Нека всеки сега, всеки, който се нуждае от проби в живота си, имайте в предвид, че няма планина прекалено голяма за Господ Исус. Няма болест, която Той да не може да изцели. Няма проблем, който Той да не може да реши. Няма трудност, която Той да не може да превъзмогне. Няма. Затова нека да поставим нашето упование на Господ Исус и на Неговото прекрасно и всемогъщо Слово. И да призовеме Господа Исуса Христа, за да бъдем спасени, изцелени и освободени. Всеки един. Призоваваме в името на Исус. Аз се съгласявам с всеки един от вас. Съгласявам се в молитвите ви. Молете се според Божията воля, според Божието Слово. Искайте от Бога и аз се моля в молитва на съгласие. Всяко нещо, което е според волята на Бога, аз съм съгласен с Него в името на Исус. Въз основа на Матей 18 глава, 18 стих, каквото вържеме, каквото развържеме, 19 стих, каквото и да поискаме от Отца, Той ще ни го даде. Така че, нека сега въз основа на тези стихове да се съгласиме и да искаме чудото, от което се нуждаем. Чудо на изцеление. Призови името на Господа и предай, сега предай на кръста. Предай на кръста твоята болест. Предай на кръста твоята болест. Можеш ли, маме, искам символистично нещо да направим? Онова кръстче там да ми го дадеш. А, така. Добре. Ето, тук е едно кръстче на времето Йосиф го беше направил на детското служение и аз ще го използвам това кръстче. Символистично искам да го направим това нещо, хора. Казва се в Библията, че Той взе на себе си нашите немощи и понесе нашите болести. Виждате го кръстчето, нали? Ето го кръстчето. И сега символистично, нека всеки един от вас да постави пред кръста, да поставиш твоята болест. Кажи името на болестта. Ако трябва я нарисувай, напиши я на лист. Пиши примерно тумор, пиши диабет, пиши астма, пиши глухота или каквато и да е било болестта. Напиши я на един лист и ето го тук, пред компютъра ти, на екрана. Един кръст, дървен кръст, защото се казва в Библията, проклет всеки, който виси на дърво. Той не е бил златен кръст, той е бил дървен кръст. Нали? Така че не само е кръст, но е дървен. За да може да се изпълни писанието, да понесе нашето проклятие на дървения голготски кръст. Проклет всеки, който виси на дърво, Галатяни 3.13. Така че ето тук, на екрана ви, отпред, на един лист напиши болестите, твои болести, болести на децата ти или на близък човек, напиши ги на един лист и ги постави в името на Исус Христос и кажи: Господи, аз предавам всичко това на Христовия кръст. Защото Исаия 53 глава, от 3 до 5 стих се казва, че Той взе на себе си нашите болести, понесе нашите немощи. Той взе на себе си нашите болести, понесе нашите болки, емоционални болки, депресии, страхове, отчаяние, безизходица. Той взе на себе си нашите болести, понесе нашите болки и нашите немощи. И с Неговите рани ние всички се изцелихме. Така че сложете го тук. Ето, дори ми дава в момента един лист. И го предаваш на кого? Предаваш го на Христос и на Неговия кръст, защото не може да бъде едновременно на две места. Или е на кръста, или е на тебе. Или е на кръста, или е на децата ти. Всяка ваша грижа на Него възложете. Всяка ваша болест на Него възложете.
Всяка ваша мъка на Него възложете. Всяка ваша болка на Него. В момента чувствам помазанието на Святия Дух върху главата ми и лицето. Някой получава изцеление в областта на главата. Някой получава изцеление в областта на главата в името на Исус. Болка, немощ, изцеление на главата се получава в името на Исус. Припадъци в името на Исус. Епилепсия в името на Исус. Главоболие в името на Исус. Високо кръвно, ниско кръвно. Нека всяка болест и немощ в името на Исус да избяга пред Христовия кръст. Всички демони и дяволи да бягат пред кръста на Христос. Нека огънят на Святия Дух, огънят на Святия Дух, огънят на Святия Дух, огънят на Святия Дух, огънят на Святия Дух в името на Исус, в името на Исус, в името на Исус, в името на Исус. Огънят на Святия Дух. Ние смъмреме болести и немощи. Служете си болестите на кръста. Ето така, земи на един лист, напиши името на болестите, немощите, болките, емоционални болки, може да е отхвърляне, може да е отхвърляне, може да е изоставяне, може да е омраза, може да е непростителност, може да е насилие да си преживял, каквото и да е. Постави го пред кръста и го постави на кръста, на дървеният Голготски кръст, в името на Исус Христос. Той взе на себе си нашите немощи. Той взе на себе си нашите болки, емоционални болки, сърдечни болки, болки, рани, емоционални, понесе на кръста. С неговите рани ние се изцелихме. С неговите рани ние се изцелихме. Емоционално изцеление, умствено изцеление, физическо изцеление, съкрушен дух да бъде превързан. Какво казва? Дойдох да превържа сърце съкрушените. Така че кръвта на Исуса, силата е в кръвта на Исуса. Прилагаме кръвта на Исуса върху нашите болки. Кръвта на Исуса. Можеш даже ако имаш олио, можеш да си вземеш олио. Да си вземеш олио и да помажеш болната част на твоето тяло в името на Исус Христос. А ако имаш вяра в това, което правиш, не е по закон да го направиш. Ако имаш олио под ръка, да вземеш и да помажеш болното място в името на Исус Христос. Мястото, което е под контрол на болест или на сатана, да го помажеш и да го предадеш на Господа. И когато го помазваш с маслото, ако нямате, не се безпокойте. Не е това най-важното. Но някой може да си освободят вярата чрез това. Когато помазваш с масло, кажи на Господа: Господи, аз помазвам с масло в името на Исус и помазвам с кръвта на Исуса в името на Исус. Помазвам, там където помазвам с масло, помазвам с кръвта на Исуса. Помазвам с масло и помазвам с кръвта на Исуса. И тази територия е територия на Исус Христос, територия на Божието царство. Никой дявол няма власт на тази територия. В името на Исус, нека огънят на Святия Дух да слезне върху тия хора. Нека огънят на Святия Дух да слезне. Всеки дух на немощ, всеки дух на болест, вън в името на Исус Христос от телата. Помажи болното място. Ако нямаш масло, можеш да вземеш нещо друго, вода, например. Символистично да помажеш мястото в името на Исус Христос, ако е буца или тумор, да изсъхне
прокълни я в името на Исус. Кажи, ей, тумор, да не дадеш плод до века. Кажи, ей, болест, да не дадеш плод до века. Ето, епилепсия, да не дадеш плод до века. Вън, епилепсия, вън, епилепсия, вън. Вън епилепсия, фур баба баши кабала, фур рабате фирибе кабаба бате фирибе кала бабаши, ербе кабала фур бабарате, ербе ка. Сега ще ви помоля да си затворите очите. Затвори си очите. И искам като си затвориш очите да видиш, затвори си очите, искам като си затвориш очите да видиш Христовия кръст. Искам като си затвориш очите да видиш Христовия кръст. Искам да видиш Христовия кръст и да видиш Христос на този кръст, който носи твоята болест. Да видиш Христос на кръста, носещ твоята болест. Христос на кръста, който е понесъл тази немощ, тази болест, тази болка, която имаш. Защото на кръста той понесе болките, болестите, греховете, всичко това. Тези, които се чувстват все недостойни, недостойни, затвори очите си и погледни и виж Христос, носещ твоя грях на кръста. Христос, носещ твоя грях, който, от който ти се покаяваш с години. Грях, от който, който не може да се освободиш. Виж го в раните на Христос, виж го в кръвта на Христос, виж го на Христовия кръст, този грях, който си извършил или вършиш. Той го понесе върху себе си не само за да бъдеш простен, но и да бъдеш освободен от греха завинаги. 1 Йоан 1:9, не само, ако изповядаме греховете си, не само той е верен и праведен да ни ги прости, но да ни очисти от тях. Не само да ни ги прости, но да ни очисти от греховете, да ни очисти от всяка неправда. Така че прощението е прощение за миналото, а очистването е очистване за бъдещето. 1 Йоан, 1 глава, 9 стих казва, ако изповядваме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете, това е миналото. И да ни очисти от всяка неправда, това е настояще и бъдеще. Така че кръвта му има власт и сила над всички времена. Това е кръвта, която има власт и сила над всички времена. В момента Господ прощава грехове, изцелява болести, демони в момента, чувам демони в момента, които вият, буквално вият. Демони, които вият от болка, демони, които вият от ужас на това, че се налага да напускат. В името на Исус им заповядвам вън. В името на Исус им заповядвам вън. Хар бабаши карабала фур бабарате. Ербе кашем. Емоционалните болки, рани, отхвърляне, което сте получили в утробата на майка си, в детска възраст, в живота си, оставете на кръста. Огорчение, огорчение, остави на кръста. Чувствам помазание и горещина в ръката ми. Помазание и горещина в ръката ми. Просто някой получава изцеление на ръцете в момента. Някой получава изцеление на ръцете, на пръстите и на ръцете. А ако имаш артрит или нещо друго в ръцете, започни да ги движиш в името на Исус. Смъмряме всяка болест и немощ, всеки артрит да напусне в името на Исус от Назарет. Арбашика бабарате фирибика балате фирибика. Ешкарабате кербете фирибика. Арба бабашимбе. Ербика лабате фирибика. Христовия кръст. Всичко на кръста. Всичко на кръста. Служи всичко на кръста. Притеснение за детето. Притеснение за детето. Ах, какво ще стане с детето? Ах, какво ще стане с детето? Ах, какво ще стане с детето? Служи това притеснение. Всяка ваша грижа на кръста възложете. Всяка ваша грижа на него възложете. Възложете грижите на кръста.
грижата, нека да сложим грижата, безпокойството на кръста, защото Той се грижи за нас. Той се грижи за нас. Христос се грижи за нас. Христос се грижи за нас. Той е загрижен за нас и Той се грижи за нас. Служи всяка твоя грижа на кръста. Всяка твоя грижа на дървения Голготски кръст. Всяка твоя грижа на Христос възложи, защото Той се грижи. Благодарим ти, Господи. Това е 1 Петро 5 глава. Някъде 7 стих, може би. Всяка ваша грижа на Него възложете, защото Той се грижи за вас. Халелуя. И следващия стих. Бъдете будни и трезвени. Противникът ви, дяволът, като ревящ лъв, обикаля и търси кого да погълне. Съпротивете се на него, това е 8 стих вече, 1 Петро 5:8 е този. Стоящи твърди в вярата. Затова нека всяка наша нужда на него да възложим, защото той е който се грижи за нас, всяка наша нужда. Това беше 8 стих. Съпротивете се 9. Съпротивете се 9. А 8 кой беше? Бъдете трезвени. Да, добре. Така, слава да бъде на Исуса. Слава да бъде на Исуса. Халелуя, благодарим ти. О, проклятието ли? Проклятието е понесено на Голготския кръст. Чувам някой да казва, живее под проклятие. Дай го това проклятие на кръста сега. Дай го, защото Галатяни 3:13 какво казва? Христос ни изкупи от проклятието на закона. Като стана проклет за нас. Христос ни изкупи от проклятието на закона, като стана проклет за нас. Той стана проклятие заради нас. Защото е писано проклет всеки, който виси на дърво. Ето го дървото. Дървения кръст. Проклет всеки, който виси на дърво. И той увисна на дърво, за да понесе твоето и моето проклятие. Така че сега предавам всяко мое проклятие. Всяко проклятие, било то наследствено, по майчина линия, по бащина линия, било то придобито, нанесено, самонанесено с моята уста, нанесено от чужда уста, придобито в резултат на грях, всяко проклятие възлагам на дървеният Голготски кръст. Възложи го. Всяко мое проклятие, стига вече сме говорили за проклятие, той понесе твоето и моето проклятие, за да престанеме вече да се занимаваме с проклятие, а да можем да стигнем на 14 стих, където казва, за да може благословението да дойде върху нас. За да може благословението на Авраам. За да може благословението да дойде върху нас. Чрез вяра в Христа Исус. И да получим обещания дух. Значи, за да може благословението, как идва? Чрез дървения кръст. Дървения кръст те дели от проклятието и те въвежда в благословението. Дървеният Голготски кръст, на който Христос стана нашето проклятие. Той стана медната змия на дървената върлина от числа 21 глава 8 до 10 стих. Медната змия на дървената върлина. Медна, защото медта е образ на страдание. Той пострада за нас. Змия, защото Бог каза в 3 глава, набитие проклета да бъде, проклета да бъдеш измежду всичкия добитък, каза на змията. Тоест,
Дървената, медната змия е образ на Христос, който стана нашето проклятие на кръста. Проклета да бъдеш измежду всичкия добитък, каза Господ, на змията. И затова медна змия, проклет и пострадал на кръст, стана Христос заради нас. И казва Йоан, 3 глава, 14 стих. Йоан, 3 глава, 14 стих ни казва: както Мойсей издигна змията в пустинята, така трябва да бъде издигнат и човешкият син. Змията в пустинята, медната змия е образ на човешкият син, който пострада и стана грях и стана проклятие за нас. За да може всеки, който вярва в него, да не погине, да има вечен живот. Който вярва в него, а пък при Моисей беше: всеки, който погледне на нея, няма да умре, а ще живее. Всеки, който вярва, всеки, който погледне, затова ви казвам, погледнете на кръста, погледнете на медната змия на дървената върлина, погледнете на Исус Христос на дървения Голготски кръст и погледнете и вижте своят развален живот, своят грях, за който се отчаивате, своя грях, от който се покаивате, ако погледнете на дървения Голготски кръст в раните на Исуса Христа. Погледнете своята болест, за която се молите, и я вижте в Неговите рани, в които ние сме изцелени на Голготския кръст. Вижте всичко зло в себе си и го сложете на Неговия кръст, за да може свободата, живота, спасението, изцелението, освобождението, всичко, от което се нуждаем, да го получим. Ние имаме нужда от този кръст. И не трябва да го забравяме. Всеки, който погледне на него, няма да умре, но ще живее. Всеки, който погледне на змията на кръста, всеки, който погледне на Христос на кръста, всеки, който вярва в него, няма да умре, а ще живее, ще има вечен живот. Ние ти благодарим, Господи, за този прекрасен дървен кръст, който понесе всичко. Благодарим ти за тази размяна на кръста. На кръста ти размени, Господи. О, ти размени на кръста. На кръста ти размени нашия грях за прощение и правда. На кръста ти размени болест за изцеление и здраве. Размени робство за свобода. Смърт за живот. Бедност за изобилие. Отхвърляне за приемане. Бунт и война за мир с Бога. Депресия и отчаяние за радост. Омраза за мир. О, Господ, за любов. О, Господи, благодарим ти за делото на кръста. В името на Исус. Благодарим ти, Господи. Караба баваши, караба лафурба, барате филибика. Ербика балафурба, марате. Не забравяйте, не забравяйте Неговия кръст. Не забравяйте Неговия кръст. Шебека, аз ще го сложа даже тук да го виждате. Шебека папара фурба барате. Ербека бала фурба. Ербека де херибика. Урте кара бала. Тикара фурба. Ербека ши. Керебеле фурма марате. Ербе... Приемете своето изцеление в името на Исус. Приемете своето изцеление в името на Исус. Заповядвам ви да бъдете изцелени в името на Исус. Заповядвам ви да бъдете освободени в името на Исус. Заповядвам ви да бъдете благословени в името на Исус Христос от нас. Заповядвам ви да имате живота и възкресенската сила на Бога върху себе си в името на Исус. Нека огънят на Светия Дух да дойде и да трансформира живота ви. Трансформация и промяна в живота в мощното име на Исуса Христа. Огънят ти, Господи, да дойде. Огънят на Педесятница върху кръвта да дойде огъня. Върху кръвта да дойде маслото. Върху кръвта да дойде маслото. Върху кръвта да дойде огънят. Огънят на Педесятница, ние имаме нужда от него. Скъпи Господи Исусе, ние се нуждаеме от огънят на Педесятница.
в името на Исус. О, раба бабашика, раба лафурба барате, ербека палафурма марате филибика. Тук има още масло. Слава на Тебе, Господи, благодаря Ти. Благодаря Ти. Тербика бабарате филибика. Шика бабарате филибика. Раба калафурма марате, шембека парате. Тук една сестра пише, разкашлях се силно, усещам освобождение. В името на Исус бъди свободна. Заповядвам на всеки демон, който те мъчи, вън в името на Исус Христос от Назарет. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти. Шебе кабара форма марате, те кабара форма марате, теребе кабала форма марате, шебе кабара форма марате, ербека пала форба бати, тика бара форба барати, ербека лека барати, ербека пала ти фирбика, шика бара ти фирбика, арбака пала ти фирма ке пара ти фирма ке пара. А, вижте какво казва тук. Една сестра казва, слава на Бог, имах ужасни стомашни киселини, изведнъж изчезнаха. Алелуя, благодарим Ти, Господи, за това. Аз не съм обърнал внимание, тук има някои свидетелства. Благодарим Ти, Господи. А, болката... Какво казва слава на Исус, олекна ми? Болката в жлъчката. Слава на Христа. О, жлъчка, да бъде изцелена. В името на Исус, благодарим Ти, Господи. Болката в жлъчката си отиде. О, рамабашика барате. Виждате ли, като ги дадете на кръста, а пък някой по-късно ще разберат, че са били изцелени. Някой от вас допълнително ще разберат, че са били изцелени. Някой от вас ще получат изцелението после. Кор бабабате фирибика. Благодарим Ти, Исус. Благодарим Ти. Да, тук сестрата казва, изцелена съм. От какво беше, сестра? От ти ли беше с жлъчката? Или какво беше? Арба баши кабала фурба барате. Слава на Исуса. Слава на Исуса. Така, тук казва един брат, пастор е като каза, че вие демони, онзи момент Бог ме освобождаваше. Пасторе, ти като каза, че вие демони, в онзи момент Бог ме освобождаваше. Слава на Бога. Да, ето сестрата с жлъчката е изцелена. Благодарим Ти за Твоя кръст. Нека да Му благодарим за кръста, защото заради кръста получаваме всичко. Заради кръста получаваме, не заради нас. Не заради нас, не заради това, че много хубаво се молим. Нали? Бог не ни възнаграждава, защото много красиво се молим и много красиво проповядваме. Той прави нещата заради кръста и заради името на Исус, заради Неговата скъпоценна кръв. Така че ние като приложим вярата си в кръвта Му, о, то става. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти за кръста. Господи, благодарим Ти за кръста, Исусе. Много прекрасно е това. Благодарим на Бога за тези изцеления. Пишете ни, пишете ни за изцеленията. Направете си изследвания и изследванията ще ги потвърдят. Благодарим Ти, Господи, слава на Тебе. Някои хора мислят, че като правят изследвания, се съмняват. Не, вижте, едно време, когато хората, Исус ги е изцелявал, Той ги е пращал при свещеника, за да принесат жертва. Той ги е пращал при свещеника, защото свещеника изпълнява ролята на лекаря. И като ги изпрати при свещеника, свещеника ги преглежда и установява изцелението на болестта и те принасят в знак на свидетелство и на благодарност жертва. Също нещо ние днес трябва да направим. Като получиш изцеление, нека иди при доктора, доктора да провери, да удостовери твоето изцеление, нали? И ти да отдадеш съответната слава на Господа Исуса Христа плотно устни, да свидетелстваш, не да криеш, а да свидетелстваш и да кажеш, ето, Господ ме изцели, изпрати свидетелството си, напиши го, свидетелства и на други хора, може да направим даже на някои хора, правиме видеосвидетелство, така че да се въздига името на Исуса Христа от Назарет. Така че благодарим Ти, Святи Боже, за всеки един, който е получил от Тебе. Халелуя! Турба башика бабара тефирибика. В името на Исус. В името на Исус. И сега някой си казва, ми защо с мене? Ами какво с мене? Денят на Твоето чудо идва.
Денят на твоето чудо идва. Може би е днес, може би е тази нощ, може би е утре, може би е друг път, но твоето чудо идва. Очаквай го. Бъди в отношение на очакване. Както се едно очакваш от някъде да изкочи заека. Очаквай. Харба шикаламант. Ето сестрата казва още един път: слава на Бога, разкашлях се с гнойни храчки. Цялата треперя и изпитвам немощ в ръце и крака. Имах духовни проблеми. Предавам се в ръцете на Бога и вярвам в изцелението в кръвта на Исус. Сестра, в мощното име на Исус, кажи, повтаряй след мене, в името на Господ Исус Христос, аз отхвърлям всяка болест, отхвърлям всеки грях, отхвърлям всеки демон и им заповядвам вън от тялото ми и вън от душата ми в името на Исус Христос от Назарет. В името на Исус, вън от мене, благодаря ти Господи. И ще те моля, сестрички, след това да отидеш в YouTube на нашия профил и там да намериш групата молитви за освобождение и да минеш, те са 16 молитви, да почнеш да минаваш една по една молитвите, за да може Господ да довърши тази работа с освобождението, която е започнала при тебе. Благодарим ти, Господи. Халелюя, турба баба шимбика барате. Радвам се, че стават такива чудеса по интернет. Виждате, Господ не е ограничен с пространството. Аз съм тук, вие сте на 1500 км, но това не пречи да се получи тая симбиоза в духа и ние да получаваме чудо. Ако казва, ние сме двама или трима събрани в Неговото име, Той е сред нас. И ако двама се съгласят да просят нещо в Неговото име, Той го дава. Благодарим ти, Господи. Турба баши, кербе белете, кербе берете, шепека, арбате, калабабате, турбабате, кербе берете, фурбаба, шепека, арбате, фурбабарат. Всяка верига, с която Сатана те е вързал, нека да се разкъса в името на Исус. Нека кажем заедно, всяка верига, с която Сатана ме е вързал, да се разкъса сега в името на Исус Христос. Всяка верига, с която Сатана ме е вързал за себе си, да се разкъса в мощното име на Исус Христос от Назарет. Всяка верига на грях, всяка верига на болест, всяка верига на болка, отхвърляне, с която Сатана ме е вързал, всяка верига на непростителност и огорчение, с която Сатана ме е вързал, да се разкъса в името на Исус и да бъда свободен. Орбате фиривика, шепека палате. Вземете сега тези листове, които сложихте с болестите. Вземете листите. Мими, вземи си го ти. Листите, които взехте с болестите и в името на Исус Христос край с тази болест. Амин. Харба баши калаба барате фирибека. В името на Исус отхвърляме тия болести. Турба баши карабала фурба. Ертика фурбате. Ербека баши калабарате. Хуртика рафолабате. Шикава бара фурма марате. Благодаря ти, Господи. Халелуя. Благодарим ти, Господи. Скъсайте ги тия листи с болестите, с проблемите, с грижите. Арба баба рати фиребека лава башимбе. Тебека, някой трябва да бъде извикан от клетките на смъртта. Нека се молим заедно. В името на Исус, тези, които са хванати в клетките на смъртта, излез от килията.
Излез от килията. Излез от килията. Излез от клетката в името на Исус. Излез от клетката. Излез от клетката. В името на Исус, и който си в клетката, излез от клетката. Турба баба шинбека парате. Харбабат. Христос отиде там, за да можеш ти да бъдеш освободен. Излез от клетката. Отново, кръвта и кръста са основата. Арбаба шинка вала фурба барате. Кербе бете. Хербе капала фурба. Шебе капар. Ортика ла фурма. Ербека ла фурбате. Тикара фурба баварате. Вердикара фула баба шикара бала фурма. Приятели, тази вечер имаме победа. Имаме победа чрез кръвта. Въз основа на Откровение 12.11 те го победиха. Тоест, ние го побеждаваме. Чрез кръвта на Агнето. И чрез словото на нашето свидетелство. Ние в момента побеждаваме чрез кръвта на Агнето. Господ в момента лекува простуда. Някой е с простуда, хрема, простуда. Господ изцелява в момента, благодарим ти, Господи. Господ изцелява простуда в момента. Благодарим ти, Господи Исус. Харбаба шикарабала фурма марат. Аха! Нека сега да прокълнеме всеки тумор и израстък от корен в името на Исус, да се стопят и да изсъхнат. Тумори, кисти, миоми в името на Исус, нека да изсъхнат. Тумори, кисти и миоми, нека да умрат в името на Исус. Тумори, кисти и миоми да умрат в името на Исус. Да изсъхнат от корен, да не дадат плод до века. Тумори, кисти и миоми. Харба шикала бабарате. Слава да бъде на Исус. Слава да бъде на Исус. Карба бате феребека. Ердика ла фула манте. Шебека пара фурма марате. Ербека пара фурма марате. Болест на кожата. Гнойни пъпки на кожата. В името на Исус ги смъбреме. Гнойни пъпки цири. В кожата ги смъмреме в името на Исус от Назарет. Да изсъхнат! Да изсъхнат! Да изсъхнат! Пъпки! Да изсъхнат! В името на Исус. Псориазис, да, в името на Исус. Турбава шикаламанте. Смъмреме в името на Исуса Христа. Смъмреме в името на Исус. Болести, немощи, възпаления. Инфекция, възпаление. Инфекция и възпаление вън. Инфекция и възпаление. Освен това, висок холестерол в името на Исус смъмреме. Висок холестерол смъмреме. Лоша функция на щитовидна жлеза смъмреме. Лоша функция на щитовидна жлеза смъмреме. Болест на щитовидна жлеза, болест на хипофиза, смъбреме в името на Исуса Христа от Назарет. Болести на хипофиза, на щитовидна, смъбреме в името на Исус. Както там пише, болести на очите, в името на Исус смъбреме. Немощи, болести на очите, дух на слепота, смъбреме в името на Исус Христос. Да се отмахнат. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти. Слаба имунна система. Смъмреме в името на Исус. Проблеми в имунната система. Всеки демон, който се е прикачил към имунната система, ние го смъмреме в името на Исуса. Вън, вън и вън. Белене на кожата. Смъмреме в името на Исус. Петна на кожата. Смъмреме в името на Исус. Проблеми, болки и болести в ставите. Болки и болести в ставите. Смъмреме в името на Исус. Всека болка, болест в ставите, смъмреме. Метаболизъм. Всяка болест и немощ на метаболизма, смъмреме. Забавен метаболизъм, смъмреме.
Обмяна на вещества, обмяна на мазнини в името на Исус. Обмяна на вещества, обмяна на мазнини, метаболизъм в името на Исус да бъдат изцелени. В името на Исус да бъдат изцелени. Затластяване с мъмреме. Затластяване с мъмреме. В името на Исус. Шум в ушите. Шум в ушите. С мъмреме. Шум в ушите. И оглушаване на ушите. В името на Исус мъмреме всяка болест, всяка немощ. Шум в ушите да напусне. В мощното име на Исус Христос. От Назарет. В мощното име на Исус. Гастрит. Гастрит, язва. С мъмреме, гастрит, язва в името на Исус Христос от Назарет. Гастрит и язва. Проблеми с простатата, с мъмреме, в името на Исус Христос. Проблеми с простатата. Проблеми с дебелото черво, в името на Исус. С мъмреме. Каквито и да са израстъци на дебело черво, каквито и да са, как се наричаха тия, хемороиди. Хемороиди ги смъмреме в името на Исуса Христа от Назарет. В името на Исус Христос от Назарет. Бъдете изцелени, бъдете изцелени, бъдете изцелени. Турба бати фирби, калаба бати, турти кабала, рути кабала, ербика шикабара ти фирибика, ербе берите тирибика, ортика, луку туртика, урба бати. Херменментика, орбате, керебе, керебе, еребека, алаба, шика бабарате, ербека парате, фермека парате. Слава на Бога, болка в дясното рамо на съпруга ми мина след молитвите. Ей, слава на Тебе, Господи! Болка в дясното рамо на съпруга ми, казва, мина след молитвите, казва сестрата. Ето тук друга сестра казва, болеше ме кръста, мина ми. Слава на Бога, болеше ме кръста, мина ми. Слава на Бога. Благодарим ти, Господи. Халелуя. Благодарим ти. Благодарим ти в името на Исуса Христа. Скърцане с зъбите. Скърцане с зъбите. Аз мъмрем в името на Исус. Скърцане с зъбите. Нощно време. Смъмрем в името на Исус от Назарет. Скърцане с зъбите да напусне в името на Исус от Назарет. Арбабаши карабала фурба барате. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти, Господи. Страх. Страх в името на Исус да напусне. Страх да напусне. Безпокойство да напуснат. Арбаши отхвърляне да напусне. Благодарим ти, Господи, че изцеляваш хората си. В името на Исус. Кабара бара барати, ербека балати фирибика, шикара бабати, ертика, лукуру, туритика, урбаба, шика барати, ербека, лукара, тика, тика, ретика, урубала, ретика, шика, арабате, екараба, лекара фурба, ерме машинбе. Слава, слава, халелуя, слава на Господа Исуса Христа. Благодарим ти, благодарим ти и ти отдам славата и хвалата. Благодарим ти и ти отдаме славата и хвалата.